2200 подкаст, епизод 216. Ако ни гледате в YouTube, знаете, че може да се абонирате за канала ни, за да получавате първи всички нови епизоди, но сме също така и във всички аудиоплатформи. Най-популярната мисля, че е Spotify, но ако обичате някакви други сте от този тип фетишисти, които слушат на странни места, да знаете, че сме там. Обаче има и по-готин начин да ни подкрепите. Подкрепате ни в Patreon, защото това е най-директният начин за подкрепа към нас от вас. Е, верно, има там някакви такси, които Patreon взима, обаче всяко добро си има и своите, нали, лоши страни, но няма как. Това е най-удобният и готин начин, но независимо начинание като един подкаст, който се излъчва всяка седмица да съществува. Така че много благодаря на хората, които вече са в Patreon. А тези, които не са, има едно линкче, цъкате, има две нива, избирате си едно, подкрепяте ни, влизате в една много готина група, която се казва, няма да ви кажа как се казва, ще разберете, когато получите линка за нея в Patreon. Вътре има супер много готини хора, с които си комуникираме различни теми, различни от всички сфери има хора вътре, но едно от важните бонуси, които имате, че гледате епизодите на живо, задавате въпроси и сте част от това нещо, което се нарича 2200 подкаст по най-директния начин. Казах yes. 15 пъти директен начин. Yes, директно. Днешният ни гост, голяма чест е за нас, психиатър доктор Любомир Канов. Изключително интересна личност, психиатър, писател, дисидент. През 1977 година доктор Канов е осъден за опит за бягство и подривна дейност и прекарва година и половина в затвор по време на социализма. Разказа ни много подробно за това и за цялото му усещане и преживяване, защото това е така непредставимо за нас. Разказа ни как е стигнал до Канада и в последствие до Щатите, където живее и работи 32 години като психиатър. Поговорихме за консервативната идея. Доктор Канов е един от най-изявените и с право един от най-смислените консервативни гласове. Тази тема беше много сериозно засегната и ние сме много щастливи, защото рядко има хора, които да обяснят консервативната идея в цялостта й. Трябва да изчакате до края на подкаста, за да чуете неговите размишления и становище за консервативната идея, но това е нещо, което вие правите така иначе всеки път. Да, за какво говорихме, да кажем? Накратко говорихме за социализма, за преживяванията на доктор Канов и така неговия невероятен път, който може спокойно да бъде филмиран в един много впечатляващ филм. Говорихме за Щатите и как Щатите се променили по време на престоя му там. Говорихме за ляво и дясно, за консервативно и либерално, за психология. Изключително качествен, стойностен събеседник, много мъдър и много точен. Много му благодарим за това, че беше с нас. Епизода е супер. Ако вие искате да обитавате метавърс и да работите в метавърс, започва нашата рубрика за Намери си работа. Намери си работа с 2200 подкаст. Първите 2200 хора, обяви за работа. 2200 обяви в метавърс. Първото съобщение, което имаме за нашите приятели от Ispolink, това е една българска блокчейн платформа, разработена от двама братя с tech background. Изключително интересна е, защото тя помага за свързването на бизнесите и хората, които търсят работа в двете посоки. Работи на принципа на ATS, геймифицирана платформа. Има изкуствен интелект, който помага за селектирането и отношенията между бизнесите и талантите, девовете, които търсят работа. Тоест, ако вие сте някой, който търси работа в областта на IT, блокчейн, финтех, компании, стартъпи, ако вие сте бизнес, който е в тези сфери, знайте, че Ispolink е платформата, която ще ви осигури най-хай-тек 22 век, едва ли не, свръзка между вас и бъдещите ви работодатели. Да, защото не знаеш, по принцип, идеята на блокчейн е да премахне така наречения мидълмен, посредника, и точно това прави тази платформа. Да. Еми, то това е основната, нали, фундаменталната идея на блокчейна, и затова най-вероятно Ispolink са точно по този начин базирани в блокчейна. Да. Цялото тази връзка между таланти и бизнеси става благодарение на изкуствен интелект. Така пак, няма доста голяма част от средствата, които трябва да вложите в намирането на таланти, се елиминира. А вътре в метавселената, знаете, че под формата на игра може да създадете много интересни неща, като си направите офис, в който да провеждате семинари, хакатони, конференции, тимбилдинги, забавления, всякакъв тип неща. Орлин каза, че е геймифицирана платформата, което означава, че има начини да изкарвате токени, защото обаче системата в блокчейн игрите обикновено е pay to earn, да, печелиш. Така. По-скоро play to earn. Play to earn. Играеш, за да печелиш. Тук е code to earn. Кодиш
и печелиш. Защото като си много добър в коденето, може да печелиш токени с това нещо. Какво ще дадеме ние? Ние трябва да дадеме нещо. Ние, освен че даваме възможности да запознаете с платформата, даваме и благодарение на нашия линк, който имаме долу, така наречения affiliate линк имаме, начин да, при който да ви дадем $10 под формата на ISP токен. Токена на Исполин. Точно така. $10 си едно хубаво начало. Трябва да почнете не на празен портфел, трябва да имате нещо в портфел. Намерете си работа, защото доктор Канов ви гледа изпитателно, защото консервативната идея, точно това всеки зависи от собствените си действия и поема отговорност. Затова и нашите обяви, нашия анонс е реклами за работа и готини компании, за които ви разказваме. А нашите нови приятели са от компанията Amdaris. Това е една международна компания, която предлага иновативни софтуерни услуги. Основана е през 2009 година в Бристъл, а нейни офиси има в Молдова, Румъния, Дубай, Украина и в България. През 2022 Amdaris става една от най-бързо растящите технологични компании в Източна Европа. Същата година увеличава броя на служителите си с 94%. Те стават общо 819 служители. Офисът на компанията в София се открива през март 22 само с един служител, а през април 23 броят им вече е близо до 50. Проектите, върху които работят, са в различни сфери, като образование, здравеопазване, автомобилна индустрия и други. Сред примерите за устойчиви партньорства е това с Pearson, с които са изградили платформа за обучение, използвана от 60 000 ученици годишно. Други проекти са приложения, като партньорът им Antesis използва това приложение, което са направили заедно, за да следи генерираните от тях нива на парникови газове, както и здравната платформа IMIS, която е използвана от 70% от общо практически практикуващите лекари в Великобритания. Изключително впечатлящи постижения. Супер е компанията, но е много важно и как, какво е отношението с нейните кадри. Да. А ти спомена за офиса в Украина. През 2022 година Amdaris подпомага украинските служители и семейства да бъдат релокирани в другите офиси, които ти вече спомена. Инвестира се в платформи за обучение, менторски програми, стажантски програми и всеки има шанс за кариерно развитие. Отличен пример за това са колеги, изминали пъти от младши програмисти в Amdaris до висши позиции като технологични директори и CTO в компанията. Всеки нов член може да се запознае, всеки нов член се запознава с CEO на Amdaris и се организират глобални регулярни срещи, които са на тема Ask the CEO. Та, така полезно. Всеки служител може да бъде част от живота на компанията. Също се организират и редовни така наречените перформанс ревюта на всеки 6 месеца, за да може всеки човек, всеки служител да знае къде се намира, какво прави добре, кое не е и е важно за всеки 6 месеца перформанс ревю. Аз знам, че и за околната среда. Околната среда се движат, защото стълбовете са People Planet Profit. След малко ще говорим за стълбовете. People Planet Profit. Да. Но през 2020 година служителите на Amdaris разчистват района на парк Витоша и засаждат повече от 150 дравчета. Те са подготвили района, пострадал от короят, за да може да започне съдене. Тоест, изнесли са паднали клони, дървета, дънери, плевели и всички такива неща, които пречат на това засаждане. Сериозна работа. Ето, тук ще споменеме за People Planet Profit. Planet, мисля, че е ясно как се отнася компанията към нашата планета. И не просто грижа за природата, а генерално за средата, в която живеем. Една от мислите им да развиват млади таланти, които като ги подготвят, да станат качествени кадри, да влязат уверени в IT-индустрията. Предоставят вълнуващи партньорства, за които ще ви разкажат, когато станат факт. Така, тази година, например, завършва първата им стажантска програма в българския център. Yeah. Така, много важно. Българския център отново е на почет в нашата. Има място за стажанти. През 2023 има цел да допринесат и към други каузи, свързани с образованието, развитие на деца таланти. Планирани също да се отворят нови офиси в други градове и страни, както и нови IT хъбове. Дай нещо за дамите. Много дами ни гледат. Дамите, това е, защото знаете, че сектора все още не са навлезли дамите толкова силово, но в Amdaris не е точно така, защото 80% от управителите на развойни центрове и голям брой от колегите на, на технични позиции са жени. 80%? 80%. Така, може да се познаят с нашите приятели от Amdaris. Как? Като отидете на място в офиса им, който се намира на в София, в центъра, на хубава локация, така. Комуникативна. Георги Бенковски 11, пресечката на Дундуков. Георги Бенковски 11. Точно така, супер яко и комуникативно място. Знаеш, не всички IT компании са на такива места. Има много сухари. Така че ходите, пийте на кафенце. Освен това, следете за отворените позиции в LinkedIn и в DevBG. Абе, супер яки са. Защо ка компания? Вижте линка долу, разгледайте, интересувайте се. Има
места, на които може да си намерите готина работа. Само набързо да кажа. И много свестни компании. Точно така, супер, да. Само да кажа, защото този епизод знаете, че излиза неделя сутрин. Да. Неделя след обяд в 2 часа, Wings for Life, говорили сме много за него. Ако още не сте се записали. Правя крилата. Ако още не сте се записали, имате шанс. В последния момент, защото много хора го правят, това не знаем защо. Има ли в последния момент ще сложа линк задължително, в който да се присъедините към нашия отбор и да се видим след няколко часа. Ако сте си го пуснали, след няколко часа се виждаме в Борисовата градина. Може докато слушат да се видите. Не, защото ще имат, няма да слушат подкаста, защото трябва също нещо важно, обаче това ще изненада. Добре, това е супер. Да. Много неща, много емоции, а сега ви оставяме с един много по-умен и смислен човек от нас. За нас е чест доктор Любо Канов. Започваме сега. И вече сме наживо за всички в Patreon с доктор Любо Канов. За нас е чест. Здравейте. Здравейте, момчета. Как сте? Слава на Бога. С един приятел си говорихме. Какво правиш? И казвам, боря се с гравитацията. Отбутвам земята от себе си. Това е много, на, много, на много нива. Да. Да. Но е трудна мисия със сигурност. Ами, като на Атлас. Който носи като на Атлас. Не много си говорим тук за тази отговорност. Трябва ли според ваш човек да поеме цялата отговорност, която може да понесе и да, така, да понесе този камък нагоре по... Много интересен въпрос. Съществува убеждението, че всеки носи колкото може. Респективно Атлас може да носи цяла планета. Но не съм много сигурен, че са разпределени справедливо тегобите и тежестите между хората. А трябва ли да бъдат? Това е друг морален въпрос, малко философски, но трябва ли да бъдат разпределени по-равно? Ми ако сте социалист, ще кажете, че си нещо да е по-равно. Хич не. Въпреки, че зависи, може би за някои въпроси левеем, примерно за здравеопазване и изкуство, по-скоро левея там, ако трябва да съм честен. Okay, да. Еми, разкажете как да бъде медицината. Не, вие ще ни разкажете как, защото вие сте професионалист, но мисля, че ще бъде много по-силно и много по-в контекст, ако разкажем преди това вашата история от преди заминаването ви за щатите. Всъщност, вие 77-ма година правите опит да напуснете тази безумна комунистическа, социалистическа, да кажем, държава. Как се случва това нещо? Разкажи. Предполагам, че за по-младите ни зрители ще е много интересен вашия разказ. Ще бъде малко парадоксален, защото да бъдеш осъден за опит за бягство в кабинета си, психиатрични, след нощно дежурство на улица Искър, не да рече от тук. Аз там работех или как да кажа, служих. Да. Служих на народа си. И дойдоха с Волгата в моя офис. Аз имах тежко дежурство и трябваше да направя сутрешен рапорт за всичките случаи през нощта. Практически ние тогава отговаряхме, така се каже, за цялата колективна нощна лудост на София. Да. Един психиатър отговаряше за това. Това бях аз тази нощ. Тя беше срещу 3 март на националния празник. Ужас. И там ме арестуваха за опит за бягство. Какъв опит за бягство? То се оказва планиране на опит за бягство или намерение и така нататък. Тоест, по съвременните даже български закони, нали, това не е истински опит за бягство, а просто желание за бягство, но и това също беше наказуемо. А пък истинското ми наказание беше за по глава първа, престъпление срещу републиката, да, за контрреволюционна пропаганда срещу социализма. Какво сте пропагандирал, ако не е тайна? Ами, че почива на лъжа, че е обречен, че е несправедлив. А как се изразяваше самата пропаганда? Тоест, вие издавахте някакви листовки или просто говорихте свободно? Говорих с моите приятели. Това, което мислите. В апартамент, който имаше микрофони, с които слушаха и записаха всичко. Да. Так му си помисли, че някой приятел е бил микрофона, но явно... Имаше и такива хора, се разбра след това, които са общо взето хвърлили съчки в огъня, но по принцип моят брат беше избягал преди мене и колко 6-7 години преди това. А вие на колко сте по това време като възраст? Аз
както в 30-те. Подобава на 33 Христова, в Христовата възраст, и на следващата нощ се случи едно голямо земетресение, което ме завари в килиите на Държавна сигурност. Ужас. Това бе, вие сте млади, не знаете за него. Той беше доста разрушително в Свищов. Самата сграда на Развигор на Държавна сигурност се разтреси из основи. Побягнаха ли милиционерите? Е, да, то плохо избягаха. Да. Но вие останахте. То вие... Останахме и се чуха викове на отчаяние, като от сала на Медуза, ако знаете тази картина. Да. То е било малко библейски, така малко митологично, вероятно за много от хората, които са били арестувани. Тоест не просто те залавят и те арестуват, в един момент и земята се разтриса, което може да е някакъв вид отмъщение за това, че ти си вътре в затвора, или всъщност възмездие, нали, голямо вселенско възмездие, пък за някой да знам. Може, ако някой идеалист се чувства виновен, не се чувства виновен, справо, че са го заключили, може да каже, ето сега и земетресение ме наказва. Това е... Или ако имаш себеотносни налудности, както ние ги наричаме, и считаш, че света е инсцениран специално заради тебе, на шега го казвам, но в сцената на моето битие, аз се родих на 44-та година, която наричаха иронично годината на свободата, и нас връзници на свободата. И по парадокс, даже в деня, в който мисля, че Сталин, Рузвелт и Чърчил са се разбрали за съдбата на България, в същия ден, в който съм роден. Да. Когато съм роден, баща ми е бил вече на фронта да гони хитлеристите, нали, с цялата армия, докато тук по овразите на България и доловете, долищата, с търнокопи, камъни и така нататък, са избивани хиляди, десетки хиляди врагове на комунистите. Разкажете ни малко за периода в затвора, ако това е окей за вас. Някъде четох, че година и половина сте... Да. Ами, това всъщност ада започва в самото следствие, нали, на Държавна сигурност. То беше 60 дни. Нон комуникадо, без въздух, нали, 24 часа светлина, мъждива кружка, кофа в ъгъла на килията. Килия 2,5 метра на 1,50 метра. И загубваш представа за времето. Постоянно си отровен от това, че няма кислород, въглероден двуокис. Това е целта. Да не можеш да се съпротивляваш на следствието, което трябва да докаже, да ти застави да признаеш, че си враг и че си гад. Което... Да те пречупи. То в този случай вече затвор е спасение. В един момент така се оказва. Да, те се опитват да те дезинтегрират. Да. И след това вече в седмо отделение, наказателното отделение на Софийския затвор, където бях съседна килия със смъртници, значи политически смъртници и така. След това ме преместих в една обща килия, която пак приличаше на сала на Медуза. В смисъл всички лежахме на пода и един до друг, така че когато един се обърнеше и друг, всички останали пак с кофата, с пикняя въгъл. С пребиванията в коридора, с тояги, надзирателите, Боян Мечката и разни други такива герои. Това беше. След това в Стара Загора, политическия затвор, там работихме в цехове, които се произвеждат мебели. В моя случай това бяха такива токсични производства с специални лакове. И в духа на социализма и неговото здравеопазване ми даваха кисело мляко. Което си беше бонус. Да. За другите няма, обаче, понеже вие работите с отрови, с кисело мляко. Детокс. Детокс с кисело мляко. Ние живеем в едни времена, които, вие казвате, година и половина сте минали през толкова много неща. Ние живеем във времена, в които година и половина още не се е образувало така, нали, производството са по един случай, още взето. Не с нея е почнал съда. Тогава вие казвате едва ли не за няколко дни
през държавна сигурност, през ареста, през Софийски затвор и реално веднага в затвора в Стара Загора. По бързата процедура общо взето. Как да си представим времената, такива времена, които се случат в момента, когато наистина едно производство се бави с години? Ами да, всъщност в момента, в който си арестуван на държавна сигурност, да, ти си осъден. Да. Въпросът е дали така наречен съд и прокурор ще приемат, че ДСЕ си е свършило толкова добре работа, че този човек се е разпаднал по време на следствието и е свидетелствал срещу себе си. Нали? Да. Това се нарича самопризнание. Да. Това е идеала на сталинското следствие, на Вишински и други такива. Царицата на доказателствата е самопризнанието. Аз не направих никакви самопризнания и се опъвах, което някакси съда не можеше да ми даде кой знае какъв максимум. А имах и късмет. Имах книги на Солженицин вкъщи. По една случайност, просто предишния ден бях дал на един приятел тази книга, която имах, раковия корпус. Раковата болница. Да. И допускам, че ако имаха, щеха да ми сложат поне една година. Само заради книгата. За Александър Солженицин. Всъщност Солженицин е това, което имаме като най-крещящо свидетелство за усещанията на един човек от тази страна на системата по това време. Ние много често си говорим за него тук. И за архипелага, и за раковата болница сме разговаряли. Естествено за Иван Денисович. Въпросът е какво ви държи вас, защото вие знаете много по-добре от мен, Солженицин преживява един катарзис на цялата си морална и философска система, докато е в лагера. Тоест той казва, аз прегледах всеки мой спомен с четчица, минах през всеки момент от живота ми, за да установя какво се е объркало, и стига до тезата за лъжата като симптом на всичко. Но той успява някакси да се съхрани. Прави много интересни наблюдения, че всъщност много голяма част от вярващите се съхраняват, докато са в лагерите. Наблюдава хората, които са убедени, че са справо наказани, идеалистите, комунисти, които голяма част от тях са ми така, да, всъщност има и такива, които казват, да, естествено, че трябва да съм тук, аз бърках сам, нали, системата не е грешна, аз съм грешен. Но в много е различно аз да чета за това. А вие сте преживяли нещо, което е доста сходно. Какво ви държа вас нормален в този процес? Защото няма как човек да остане нормален в такива условия. Пак до някъде благодарение на Солженицин, който просто много се радвам, че млади хора знаят, четат, интересуват се. Но той има една глава следствие, която аз бях прочел преди да ме арестуват. Това много ми помогна да окажа съпротива, защото след това в Старозагорски затвор нямах много приятели, но имах да речем двама-трима по-близки. И се оказа, че те са били излъгани от следователите да бъдат добри, че партията е добра, ще им прости и така нататък, което е типичната подлост на следователите. Така че едно от нещата, които ме държаха, беше, няма да се посвиня да използвам думата злост. Тоест мрачна упоритост и желание, решимост, никога да не минат през мен. Нали? В този смисъл. Това едно от другото, което ме е държало, е някаква вътрешна заповед за запазване на достоинството, което идва от семейството, родителите. Може да разкажете малко. Все пак един човек млад би трябвало в този период, който живеете вие, да има доста сериозни така натрупвания от родителите. Те какви бяха? Те бяха ли против тази система? Да. От семейството ли идва тази съпротива срещу системата? От семейството идва най-основният компонент, който е, пак ще цитирам Солженицин, жит не пължи, т.е. не живей в лъжа.
това бяха много честни родители. Ние сме живели бедно. Баща ми беше ветеринарен лекар, но също имаше и доста таланти. Беше музикант, беше хорист в хоровата капела Светослав Обратенов и приятел на Обратенов. Беше и художник, и такъв малко ренесансов човек. Майка ми имаше музикални заложби, също учеше оперно пеене, но стана една злополука, един пожар вкъщи. Тогава в тези години слагаха по неко семейство заедно в нашия добър апартамент, 400, там на Обоище, на Жовани Горини. Сложих още две, вече и едно трето семейство, да, с една кухня, един клозет. Превърна се в ад живота, но така се случи, че майка ми готвеше на примус тогава. Знаете какво е примус? Да, да. Той избухна. Тя пострада много тежко. Беше с месеци в болницата на смъртно легло. Докато баща ми реши да я лекува сам вкъщи. И тогава ние станахме болногледачи, бяхме 5-6-7 годишни. Докато той беше на работа и обслужвахме с цукалото, с всички неща. Той правеше превръзките всеки ден, но промиваше ги. И тя постепенно започна да оздравява. Мисля, че взе около 9 месеца. И това, което я спаси, беше това, че той започна да я присажда собствената си кожа върху незарастващите огромни площи, които бяха вътре болнично бяха вероятно инфектирани в тези тогавашни болници. Ужасно. Да я присажда собствената си кожа. Да. Той се инжектираше новокаин, някакъв анестетик. Обръсваше се си кожата и с тънък нощ специален. Взимаше тирш, се казва тя, на немска технология, епителии, за да може да се организират зарастването. Това сега се прави толкова години. Взимат и от твое място кожа, и ти го представиш там, където има проблем, той е взимал от собствената си кожа за пресадина. И тялото приема чуждата кожа, т.е. това е възможно. Това е много повърхностен слой, по-скоро епидермален, не предизвиква автоимунна реакция, вероятно. Но помага за организиране на съединителната тъкан и зарастването. Да, това е, така се каже, ранно детство. Глава, ранно детство. много сериозно така. Аз предполагам, че това е и доста така ярък спомен в вашата... Естествено, да. Защото това, да виждаш, най-вероятно било е свързано с много голяма болка и от двете страни. Разбира се, но това показва семейство. Да. И така, растеш при комунизма, знаете, червените връзки и тези неща. Аз бях доста умен и добър ученик, но мразих зубренето, червените връзки, всички тези неща. Бащата на майка ми беше земеделец. Земеделец, в смисъл, привържих на земеделците и на Гичев, един от тях. Два пъти беше в Белене, нашето детство. Когато тръгна за трети път вече, през вече 60-те, края на 50-те години някъде, вече беше заболял от рак. Така, рака му спести още едно лежане в Белене. Баща ми отиде да работи в Малко Търново за по-голямо плащане, отдалеченост и така нататък. Да. Пък ние растяхме като ученици, нали, нуждите нарастват. Тогава ходехме с куртки, с ученически такива униформи, фуражки. Скриехме в джобовете си, какво ли не, но моята курка давах на брат ми, защото той растеше след мене, беше малко по-малък. Да. На това ниво, така, финансово, материално. И тъкмо когато завършвах гимназия в матура,
Баща ми загина на една бригада. Да. Ленинска. Нали, знаете, нескопосани хора, които ги карат да вършат някакви... Неприсъщи за тях неща. Неприсъщи бетонни стълбове. Да. Спуснаха и го смазаха и така. Ужас. Така беше моята натура. И... Тоест, вие сте имал изключително много причини, израствайки да... Силна дума е да намразите, но да намразите системата, в която по един или друг начин нямате избор да бъдете. И въпреки това, вие успявате все пак да завършите, да започнете работа като психиатър, преди изобщо да ви съдят. В Курило сте бил, ако не се лъжи. В Лом съм бил, в да. Курило, в Карлуково също. След затвор. Помогна ли по някакъв начин това, че сте психиатър и сте учил това нещо и сте го работил да, на процеса на оцеляване в затвора, на комуникацията с други затворници? Може ли човек изобщо така да се наблюдава отстрани и да се самоанализира малко, в такива моменти? Малко Виктор Франкъл схемата. Малко Виктор Франкъл схемата, да. Разбира се, че човек трябва да се върне много силно в своите собствени морални устои. Да. Или както би казал Виктор Франкъл, meaning. Смисъл. Търси смисъла. Упование бих казал също. Но политическият затвор съвсем не е курорт и в него също има доносници понякога. И е много опасен, защото с голяма лекота могат да ви дадат вътрешна присъда, което се беше случило на доста хора. Заради нещо, което сте казал в самия затвор. Да, продължава контрреволюционера да не обича властта. Той трябва да я заобича, то това е целта на такъв затвор. Трябва да му навием на протокола с часовников механизъм на Бърчис да го точно, променим човек. Точно. Да. Така че, какво ми е помогнало евентуално някаква проницателност? До някъде това, че бях близък до няколко доста читави хора, по-стари затворници, които по-скоро ме предупреждаваха да внимавам, дори когато съм вътре, защото много лесно може да бъда предаден или... Тоест, обстановката беше до някъде не дружеска на хора, нали, които са попаднали там и споделят съдбата си. Само имаше го и това, но винаги имаше и този синдром социалистически на цялата държава и на всички хора, което е параноидност, подозрителност, недоверие. Да. Което е много разяждащо душата дори на такива места. Така че човек трябва да по-скоро да се отдръпне у себе си интроспективно и там да намира сили, отколкото в някакъв затворчески колектив, където идеалистически... Да се прегърнем сега. Голямата килия, се четат лекции, учат се езици, не, играе се театър, не. Не. Съвсем друга... Пак сте всеки е за себе си по някакъв начин и внимавате, защото не може да се довериш. Да се внимава, трябва да и... Аз имах приятел, който беше учил в американския колеж. Не приятел, се затворник. Деляхме си храната понякога, но той се казваше Илия Люцканов, режисьор, да, който е писал пиеси на английски с антикомунистическа насоченост или сатирични. Да. И е бил предаден, не искам да казвам от кого, но близък човек. Намерили се в чекмеджето пиесите на английски 5 години, член 108 и така нататък, но аз не знаех английски. Исках да науча английски. Не бях млад. Бяхме учили някакъв френски език в гимназията. Да. Руски, разбира се. Та, аз пишех такива думи, когато имах нещо за писане на български, да ми ги транскрибира се на английски, как се произнасят. И правих така малки топчета, когато ходихме по карето на 5 метра един от друг. Аз ги пусках в храста, да речем. Той се навежда, кашляйки, зиме.
И след това, нали, евентуално ми обяснява или пуска и така, някаква такава комуникация, но... Това е най... доста филмов сюжет. Най-рисковия начин да учиш английски, който мога да си представя. Но всяка дума е важна и някога да забравиш. Буквално всяка дума е на живот и смърт случая. Много интересно. Да, но разбира се, надзирател веднага ни хвана и така. Но... Не ни сложиха в карцера, но там беше с моите уроци по английски език. Аз съм учил английски език съвършенно сам. Без никакъв учител цял живот. Но това, разбира се, най-вече в Америка, когато трябваше за година и половина да науча английски прекрасно, за да практикувам психиатрия. Ще поговорим и за цялата този... медицина. Това да, беше. И за този период ще поговорим, но мен ми е по-интересно друго. Може би е много необмислен въпрос, ами, но има ли момент на отчаяние, докато сте в затвора? Има ли момент, в който си казвате ми, то това може да продължи много по-дълго, отколкото си представям, може да не свърши? Има ли си такъв момент? Или знаете ясно, че в един момент ще излезете и ще се опитате да рестартирате нещо? Mm-hmm. Защото той и момента с рестартирането е много особен, защото в една такава система след затвора ти си... Господин никой. Да, ти бивш човек някакъв. Да, аз така си виждах перспективата, но... От друга страна се мъчих да намеря нещо позитивно и това беше, че все пак, въпреки възрастта си, аз умишлено не създадох семейство до тога. Защото това би било страшно деморализиращо и ужасно. Да имаш и тази отговорност. Това на някой човек може да намери нещо позитивно в този негатив. Казвам се пак добре, че Тоест, вие сте очаквал, че нещо такова ще се случи в един момент, преди... Преди аз знаех, че такива като мене са обречени, всъщност. Нали? Това е много интересно. И затова аз имах приятелка и, нали, даже може би повече от една през годините, но винаги съм им казвал, или ако не съм им казвал, съм мислял, че робите не се размножават. В робство не трябва човек да създава нови роби. Така си мислях. Аз не виждах края на комунизма, макар че го предричах пред приятелите си, базирано на анализ на това какво той представлява. Да. Неговата несъстоятелност, почиваща изцяло на лъжи и на фалшива икономика и всичко отдолу догоре. И една измислица на зловеща. Но не можех да си представя в рамките на моя живот, кога това може да свърши. Така че не съм имал особена така надежда да ме крепи. Да, това ще свърши, но ще дойде светлото утро. А имаш ли я надеждата, че след като излезете от затвора, ще имате по-добър опит да избягате на Запад? Пак крепи ли по някакъв начин? Да, разбира се, такива идеи постоянно се въртат главата ти и обмислиш едно от друго. Брат ми е в Канада, как може да помогне. Той имаше някакви фантастични идеи, които, нали, самолети, малки самолети през граници. Това са... Аз съм чувал, че много хората, които са останали в Канада с самолети за Куба, се тръгва, защото, нали, била позволено да пътуваш до Куба и понеже имало прикачване в Канада, там се е случвало някакси. Отскубнеш. Отскубнеш. Да. Това е... Дали е работило това, изобщо не знам, но... Това е зад вълната, която... Вашата вече, следващата. Която вече можеха да пътуват. Да. Това е да спират в летището в... мисля, Нюфъндленд или някъде там, за да се заредят самолетите. Разкажете ми, вие излизате от затвора и какво се случва? В смисъл, ясното съзнание, че вие реално не сте можели да работите. Вие сте приключен като доктор, като професионалист, като... Да, има ли го това нещо? Самият следовател по време на следствието, освен гад и други, ме нарича бивш доктор. Те много обичат думата бивш. Бивш хора, да. Да. Но аз бях квалифициран лекар със специалност по психиатрия, с много добра репутация. Между другото, основното усилие в такива дела е да намерят някаква професионална грешка или някакъв доклад, за да те унищожат и професионално. Да. Това те не можаха да го направят.
И аз си останах един доста уважаван психиатър със специалност, което се търси. Да. И мои приятели, бивши учители, професори, откриха, че има дефицит на, на психиатри в провинциални болници, да, и намериха след доста месеци, в които аз работих като участъков лекар на заместене по месец-два тук и там, докато накрая намерих такава длъжност в Карлуково, където започнах работа. Но това да бъдеш лекар и психиатър в България по това време в никакъв случай не беше по-завидна съдба, отколкото си дърводелец. Защо? Защото си много ниско платен. Живееш в най-страшните страдания на, на хора, които трудно могат да бъдат измерени с някаква мярка, защото не са така очевидни, както един хирургически проблем, но страданията са невероятни. И нюансите са толкова... Да, това са сцени от как да ви кажа, от Йеронимус Бош. Да. И разбира се, пък там никой не те и търси, защото на дъното е едно ждрело на Искър, леката Искър, която тогава, в която даже не живееха и бактерии, защото беше толкова замърсена. Ужас. Влакове, които не спират на тази гара, и няколко умни колеги, с които може да си говориш за всичко. Философия, за психиатрия. Бъдеш свободен по парадокс. Да. На дъното. Там, където влакове не спират и дори бактерии няма. И вие си говорите за философия насред, насред цялата лудост, системна и личностна, психологическа на някакви хора. Заобиколено от пещери. И това е един стар манастир с скални дупки, в които са живели и сихасти, и такива началници. Тоест има го и този, и този пласт исторически този около вас. Има, да. Да. Та, така, искам да кажа, че да, да не ми позволят да предкувам психиатрия, по-скоро беше в ущърб на държавата, толкова мое. Добре, ти вие казвате, не, не е било високоплатена професия. Има ли изобщо тогава по това време високоплатени професии, които са на, на това ниво? Не, в, не, не от не. Структурата на партията, но то е малко... Сега, един психиатър, който е учил години наред, специализирал и така нататък, наистина е ниво, може би като дърводелец, наистина и на, на нефинансово ниво. Ами, вижте сега, една от множеството лъжи, нали, беше лъжата за работническата класа, да, за да. Пролетарията, за, да. За класата хегемон. Нали, така? Сега ние като буржуазна професия, ние не принадлежиме към класата хегемон. На, нямаме мазоли, нали, общо взето не работиме с кирки. Но, но са здравни работници, нали така е? Но ни нарекоха здравни работници, за да така простиха ни де се пак, нали? Да. Че сме буржуазна професия и изповядваме буржуазни ценности, например, че няма никаква разлика дали си член на ЦК или последният така психично болен. Отношението към тях е абсолютно равно. Имах, между другото, като участъков лекар, веднъж интересна среща с бащата на една от медицинските сестри, който тя ме извика, понеже и като участъков лекар, все пак бях доста добър. Та, не се хвалите, но така, бях учил добре медицина. И ми извика да прегледам баща и който било такова, но тя не вярвала много на другите доктори, да фърля едно око, прегледа го и типичният емфизем, алкохолен нос и нали, капиляропатия, всичко ясно. Но това, което ме стресна, беше това, че беше звънени чорапи и брич. Такъв с кантор. И след това я попитах какво работи, тя ми каза, че бил надзирател в затвор. Ай. Но аз си го прегледах както трябва, предписах му какво трябва. Има ли го момента на така
моралния, леко прокрадващето, може и да не е леко, вие ще кажете избор. Искате ли изобщо да го прегледате? Има, знаете, много книги, филми, пиеси за хора в такива ситуации, в които се срещаш с, може да не е конкретен човек, но той персонифицира по някакъв начин цялата система, на която вие сте били жертва. Или тук лекарят е по-силен от личността? Тук не може изобщо да има дилема. Лекарската етика, да, е над това. Да. Което е, трябва да има етика, т.е. трябва да има системи по-големи от нас, за да, да, не се оставим на човешкия си инстинкт. Как бих ти обяснил на един човек, който живее в днешно време, което това е сега в момента, всички сме хипериндивидуални, всеки е специален, всеки е специален по нещо. Как обяснявате един такъв човек, който живее в днешно време, защо тогава по това време тази индивидуалност е била потъпвана? Ние трябва да сме част от някаква класа, ние не сме индивиди, ние сме част от цялото. Има ли го това първо по това време и как го бихте обяснили на човек, който живее сега, в когато всеки един от нас е специален по някакъв начин? Всички се самоопределяме. Всички... Да, и всички се самоопределяме на чекто отгоре, да. И слава Богу. Да. Да. Ами вижте сега, всичко почива на една марксистка илюзия, която приема, че човечеството, човека, може да бъде преформиран. Те го наричаха социалистически човек. Да. Така, нов човек, социалистически човек. И обществото като цяло може да бъде заставено да, да установи вечните принципи на равенството, братството, любовта и така нататък. Това са изкривени псевдорелигиозни идеи. Да. Да поправиш света. Има такъв от Ветхия завет. Сега, да поправиш света, да поправиш човека, въз основа на единствено вярната наука, марксизм, те го наричат наука, между другото, а то всъщност е ерес или култ. Да, култ. Много хора казват, защо няма, се забранява, нали, религията в този момент, защото всъщност се замества. То се замества. Се замества. Да, и то всъщност е религия. Религия без Бог. Да, без той, той Ниче го е предвидил това, да, нещо. Да, да, верно, прав сте. Така че оттам започват всичките тези как да кажа, почти налудни опити да се сложи една класа, работческата над всички останали. Това е едно, като единствено непорочната, единствено съхранената, носеща зародиша на новия човек, утрешния човек. Равенството между хората, това е една от най-коварните илюзии, защото... Защото е прекрасно идеалистична и ужасно невъзможна. И ужасно невъзможна, да. И също и братството. И така да се чувстваш добре. Приемайки, ти си кажеш колко съм добър, колко съм хуманистичен и благ към своя другар. Това те поставя в позиция на морално превъзходство, супериорност. И това е, се използва да се заребяват, между другото, млади умове, които са склонни към този вид идеализъм. Да. И това важи и на Запад. За съжаление трябва да кажа, че всичките тези лок, политкоректни, прогресивисти, левичарчета, неомарксисти и прочие, всичко това води произхода си, генезиса си от там. От тази доста коварна теория, където религията е опиум за народите, Бог е мъртъв. Но не искам да перифразирам Ниче, защото в друг смисъл е потребен. Но в този 19 век, в който се пораждат тези движения, съвършено справедливи от една страна за условията на работа, на работници, така, неща, които по естествен път се преодоляват и фактически работниците престават да бъдат революционни авангард на Запад, нали? Да. А тук, за да има такъв авангард, започнаха да произвеждат серени в работници, за да има работническа класа. Нали? Да. И ние станахме медицински работници и всички манифестирахме заедно пред единствено правилните ръководители, всичко които знаят. Изравнява. Изравняване тотално. И уравниловката, която свежда всичко до, как да кажа, до едно безлично съществуване, в което, което няма потенциални разлики,
знаете, че не протича никаква енергия. Тези общества са бавно умъртвявани. Това, което се случи с социалистическото ни общество, да, и всичките последствия, за които сега говорим, демографски, морални, да, това, което имаме сега, на което ние берем плодовете. Да, това, което казахте, нали, за локултурата, неолиберализма, това другата страна е едно и също махало ли, или тотално различни? Ами, отровни плодове от един и същи корен. Или, ако кажете хидра с много глави, нали? Да. Но горе-долу това е основната амбиция. Да преустроиш света, да преустроиш човека, да го сложиш в прокрустовото ложе на някаква идеологема, която е единствено правилната, и да отсечеш всеки, който не влиза в този това ложе. Има ли смисъл в идеята, която ние сме си говорили много и в подкаста, за това, че по някакъв начин френските постмодернисти, да кажем Дерида, Фуко и така нататък, които са били марксисти, реално по-голямата част от тях, да, може би всички, след като се развенчава социализма в Западна Европа, всъщност постмодернизма започва да измества, да се случва това, което се нарича според някой културен марксизъм, т.е. гледището, че всичко е субективно, всичко е релативно, че, нали, особено пък ако говорим за Фуко, идеята, че всичко е борба на власт, на иерархии, на сили, които оказват една върху. Това са много социалистически идеи сами по себе си, но има ли връзка между постмодернистичното марксистско движение, ако има такова нещо, да ме извинят колегите философи, и това, което в момента виждаме в повече в западния свят, айде в България по-малко, но в Щатите, вече и в Европа, говоря за локултурата и така нататък. Могат ли да се направи някаква връзка между двете неща, или е преувеличено според вас? Мисля, че връзката е директна. Тя е действително един вид културна революция, да, базирана на точно на тези идеи. Нали? На идеите на неомарксизма, даже троцкизма в известен смисъл. Има глобалистки амбиции всъщност в тези модерни учения. Тоест отново идеята да се поправи света, в случая не само в една отделно взета страна, Съветския съюз, а в целия свят. И това върви може би още от преди 100 години с Франкфуртската школа. О, да. Тези основни философи, от които тръгва, нали? Точно така. Маркузе и прочи. Това, разбира се, щафетата е подадена през почти всички френски интелектуалци след войната, Сартър и прочи. Да. Бърнард Шоу в Англия, какво ли не. Всички тези деконструктивисти. Релативисти, деконструктивисти и прочие. Но това е много, много важно да се казва, защото самата идея, която ние приемаме за даденост в момента, и някакси се повтаря от поп-културата, всеки сам си преценя за всичко. Ти се, според мен е еди какво си, нали? И го прилагаме за всички неща. Цялата тая идея е много странна, защото ние приемаме за даденост и за някакъв израз на свобода и на индивидуално преимущество, че аз мога да преценя за себе си разни неща. Се оказва, че за повечето важни неща е много трудно да бъдат според теб. Тоест, те са или не са. Ти имаш мнение за тях, но това не променя същината им. Това е много, много интересно как всички приемаме, особено нашето поколение, че според мен еди какво си, според. За мен си, нали, и виждате доколко големи въпроси стига това в един момент, изобщо за доброто и злото, които са фундаментални. Но да ви върна пак на биографичната линия. Как успяхте да избягате от България? Да, ето, по-скоро и аз да допълня въпроса. Какво се променя между 70-те и 80-те години? Защото си казват 80-те години, нали, нещата са по друг начин вече. Какво се случва 80-те години и как вие успявате да избягате? Ами, в тази смяна на първи секретари в Съветския съюз, така скоро постижно отишли при
при своите първоучители. В самата система вече се зараждаше пропукването на, на основанията в ранните 80-те години. Разбира се, повече в Съветския съюз, тук в провинциалната байгановска държава на Байтошо, нали, нещата се развиват по-бавни, по-бавно, снишават се, нали, правят се различни мимикри. Да. Но... Снишават се, да, точно. Това е снишете се, снишете се. Нали? Да, но в Съветския съюз започнаха процеси. М. Сега, по, по това време аз разбира се в комуникация с брат, най-така би казал как се казва, скрити начини, нали, писма и друго. Планирахме как да, да напусна, всички молби да бъда, да получа паспорт и да излизам от България, не, бяха невалидни. Това заради миналото или просто... Ма той преди, да, и преди след, това, да. След, нали, на, така, но написах една молба до Държавния съвет с, с молба да бъде освободен от, от тегубата, да, да преча на държавата, да, нали, така иначе аз съм нейн враг. Така и така ви преча, така, пуснете така, ме да се... Да, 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 да преча на някой друг. Да. Обаче имах нужда да, да разбера дали има смисъл това. И един мой приятел, имаше пък друг, който беше някакъв шеф в ДС. И аз реших него да опиша, защото те, те знаят. И му казах, ето ми молбата. Какво, какво, какво мислите? Ще, нали, ще ми пусне ли президиума на това? Той вика, не. Единствения начин да те пусне да се ожениш. Ха. И това е 83-4 вечер. И... Аз пак има начин. Пак има начин, винаги има начин. Да. Да. Тоест, виж, през всичко през жената минава. И тогава вече брат ми се активизира и направихме един такъв, да речем, ефективен брак с една негова позната. И така аз напуснах. Тоест, вие сте си легално, смисъл легално, легално спрямо фиктивния брак, но реално легално успявате да напуснете България под предлога за... Да, да, точно така. И след това почнаха да се сгромолясват нещата в 70-те години. В какъв смисъл? Еми, Чернобил, Горбачов. Ага, да. Черно 86-та беше. Да. Да. Аз четях даже в Нью-Йорк Аганьок, който беше много интересен на списание. И така, просто вече се разгледаваше комунизма, но аз бях оставен там в ситуацията да на 40 годишна възраст да започна всичко от начало, без квалификациите за там. Бяхте ли научил английския на този етап? Не, там, не. Там аз го научих много бързо. Тоест, вие отивате в Канада при брат си, да, и фиктивния брак. Да. И трябва да започнете, т.е. вие имате знанията, но дипломата ви не се зачита, предполагам, там по някакъв начин. Зачита се, но трябва да държиш изпит върху цялата медицина. На английски. На английски. Да. Което е ужасяващо. Да, още не изпит два дена. И така. Как се подготвихте за това нещо, защото наистина... Еми, абсолютно сам. Това е терминология, анатомия. Изобщо... Те са сходни се, горе-долу. Да, защото заради латинския, предполагам. Да, да, но аз все пак бях завършил медицина около години преди това, 13 години. Тя да се променя. Да. И брат ми купи тези огромни учебници. На английски. Английски. Harrison Principle of Internal Medicine, 10 000 страници. И всички останали. И от А до Я, цялата медицина. И денонощно... Колко време ви отне? Ами, значи, след година и половина аз бях вече през юли 86-та. Значи, след... горе-долу след... година и половина бях взял изпитите си, бях минал през
няколко университетски болници в щатите. След година и половина вече сте бил на интервюто за работа. Да. Това е изключително впечатляващо. Какво ви мотивира в този момент? Даже главата ми не го побира, честно казано, как сте го постигнали. Какво ви мотивира в този момент да минете през целия този труд? Да научите английски и да научите на медицина на нов език, който учите, като вече вие сте постигнал голяма част от това, което мечтаете. Вече не сте в България и може да задоволите с тази мечта. Вече не съм тук. Но вие продължавате да гоните и другата мечта, да си практикувате професията. Това е... Защото много хора, които в момента емигрират, отиват и се задоволяват с това. Вече не съм в България, не съм роб на тази страна и ще работя каквото и да е, вече не съм там. Аз ще ми я чини, ама... Ще ми я чини, обаче не съм в България. Да. Това би било предателство спрямо самия мен, нали? Uh-huh. Защото има една вече френска дума, се използва за когато човек се изгражда, нали? Формация. Uh-huh. Формацион, или формейшн. Това е твоята структура, човешка, цели и въобщето как се отнасяш към себе си в Вселената, в плана на живота, нали? За какво си роден. Нали? Mm. Аз имах едно обещание към баща ми, лека му пръст, че той не можа да разбере, че завършвам с отличие, че нали, влезах медицина, което не беше никак лесно тогава. Но моето обещание беше, че ще следвам медицина, ще стана психиатър и ще стана писател. Така му бях обещал. И това си изпълните всичките неща, които сте обещали. Как ви се стори живота? Имаше ли шок от западния свят? Много си, да. Какво ви направи най-силно впечатление? Светлината. Светлината? Това е не само метафорично, предполагам. Не, защото аз от София, вие не я знаете. Това беше един опушен, полумъртъв град с... мъждещи улични светлини, неосветен, студен, неуютен такъв град, в който някакви хора с сиви балтони и шалове подсмърчат в някакви неотоплени трамваи. Така беше, нали? Колко картинно разказва доктор Канов, който е писател. Да. Голямата гордост на София, че града на кестените по това момент, че много кестените. Които след това изсъхнаха. Да, слава Богу. Ще ни падаха по боите на хората. Та, попаднах в Монреал и нищо не разбирам, но отидохме в един малък квартален магазин с брат ми. И вътре имаше толкова много цветове, светлина и стоки, че мен ме заболява глава. Вау. Аз не можех да процесирам информацията, която виждах. Нали, това какво е, това за какво е. А освен това пък и не мога да попитам нищо. Нали, нищо не разбирам. И така, шок всяко отношение. Шок, когато разбрах какви изпити ме чакат. Но в крайна сметка пред себе си аз знаех, че аз никога няма да отстъпя. Нали. Тоест... Не до стената метафорично, но би било абсолютен провал, ако аз не изпълня това, което мисля, че трябва да постигна в живота си. Кое е страшното на провала? Защото питам ви, аз познавам много хора и аз дори съм водил със себе си такъв диалог някакъв. Човек винаги е способен да оправдае провала, да го рационализира и да обвини нещо. Обстоятелствата, света, близки, птичките, кемтрелс, нали, каквото искате, нещо да намери да обвини новия световен ред и заговора. Да. Но провала за много хора е просто врата към рационализирането и оправданието. Как човек, и то в обстоятелства като вашите, които са изключително трудни, много специфични, много битки на куп при това, как човек приема това верою, провала не е опция. Как заключвате тая вратичка, дето отваря рационализацията и оправданията и всички там възможни ходове? Ами, може би трябва да дам някакво ирационално обяснение, като например това, че дядо ми този от Белене е бил в Първата световна война
част от железната шопска дивизия, която била известна с това, че няма отстъпление. Ген, генетично. Няма отстъпление. Това е супер отговор. Но не, гена е много важен. Ген е важен. А колко време практикувахте? Всъщност, вие след това заминавате за щатите. Ако не се лъжа. Да, да, в Канада взех изпитите, но те са валидни за Канада и за щатите. Mm. Те са такива. Къде отидохте? В Америка? Аз отидох в Тексас, близо до Хюстън, в една университетска болница, но интервюирах на няколко места, нали, Сейнт Луис, Небраска също, Омаха и други места, но защото там имаше океан. Mm. Аз имах една малка въдичка, която си взех от Канада и на брега на океана хващах малкия кули, да речем. Това си е важно. Важен човек да има хоби, очевидно. Ами да. И как беше Тексас през 80-те, края на 80-те? Ами, това беше 86-89-та. Беше претърпял някакво нефтено разочарование, поредно там, да, економически кризис, но чудовищни им диалект, акцент. също, нали, началото доста ме измъчи. Аз пак се забавих поради визии с да отпътувам от Канада до Штатите. Там пак искаха някакви визи. И ме бавеха, но пристигнах с закъснение в болницата. И бях сложен отново дежурен още първата нощ, понеже те бяха направили вече разписанието. Да. И се движих из тази болница, абсолютно не разбирах как е устроена, как работят асансьорите, въобще. Беше доста кошмарен стрес, но самите тексасци много симпатични. Там, аз в България никога не може да мечтая да имам кола, да карам кола, нали, но там не може. И се явих на изпит, там полицаят те изпитва, нали, качва се в колата, да, казва ти кола правиш и те одобрява. И ме разпита един симпатичен тексаски полицай, къде си? Такова. Аз му казах от България. Той вика, вие от съветската зона. Викам, да, да. Но там. И защо? Викам, бягам от комунистите. Те, така, с възхищение. Викам, да, да, разбирам. Ако обаче някой дойде да ви притеснява тук, някой комунист, веднага ми се обадете. Ето ми телефон. Това е интересно, това между другото е интересна тема. Американците осъзнават ли какво е комунизъм? Защото знаем, че доста често те са отдалечени от проблемите на Европа много често. Бегло, тогава на този етап те знаят ли какво изобщо е комунизъм и какво се отразява той? Практически не. Нали, хората са въобще ето взети с своя си живот, своята си професия. Малко знаят география, малко знаят за другите страни. Макар, че има супер интелигентни хора на съвсем друго ниво. Да. Просто не знам за кои хора да говорим, но най-обикновените хора рядко биха знаели нещо по-подробно. В Тексас са по-десни хора, общо взето. Винаги са били. Да, доста. Може би най-консервативният щат. Да, индивидуалисти, специални хора. Всички въоръжени. Да, той и в други щати са въоръжени, но те са така Lone Star, така да се кажа. Те са почти като отделна държава в някакъв смисъл. Симпатични хора. Аз само добро съм видял от тях. Много горди изглеждат по това, което слушаме. Подкасти, нали, филми и неща. И между другото, в момента, особено след COVID-пандемията, доста хора се преместиха да живеят. Хора, които по-богати, по-заможни хора на изкуство се пренесеха в... От LA към Тексас. От LA към Тексас. Хората, които напуснаха Ева, отидоха в Тексас. И това не говорим само за нашите познати подкастъри. Доста голяма част от интелигенцията. Цяла вълна. Цяла вълна към Тексас. Което може би също това се обяснява с... Освен, че са доста десни, по някакъв начин и тази либералност в законите до голяма степен. Не, всички казват, доктор Оканов ще каже, но според много хора Лос-Анджелес и изобщо тази част на щатите има изключително много проблеми с системата и с бездомниците и изобщо цялата започва да се срива. Не знам доколко е адекватно това да се каже, но така. Калифорния се срива.
поради доминацията на социалистически управления дълго време, загива прекрасния Сан-Франциско. Там работеше сина ми, живееше, ходихме на гости. Той се премести пък в Нью-Йорк, защото той е роден в Нью-Йорк, но от Тексас се бяга, от Калифорния се бяга в Тексас. Да, да. Евентуално в, може би, Юта или някои от тези щати, нали, Аризона. А пък от Нью-Йорк се бяга в Флорида, където също консервативни. Да. Това е. Аз замислям друго. Вие имате доста сериозна практика в България през социализма, като психиатър, и после имате и много сериозно дълги години практика в щатите. Да. Може да е много идиотски въпрос, ами, но плодяват ли различно хората в двете системи? Имат ли различни психични проблеми заради във връзка с системата, в която живеят? Има много сходства. Иначе не би било възможно човек да пренесе, да практикува с опита, който има от България там. Хората в своите основни механизми все пак са много сходни, подобни. Културни разлики все пак, колкото и да беше България, соц и така, но все пак ние сме част от едно по-голямо множество от хора с европейски происход и така нататък. Да. И културните норми, да кажем, или начина, по който се схващат светоусещането на хора, произхождащи от Европа и от Америка, е сходно. Така че не е както да практикувам, да речем, в Нова Гвинея или в Мали. А в самите разстройства има ли, наблюдавате ли някаква разлика? Ами, доста са сходни. Няма фактически разлика в особено психозите и тези неща. Питам ви, защото отношението човек-система е абсолютно противоположно. На едното място ти си част от голямото нещо и това те побърква по един начин. От другата страна, тая индивидуалност и преследването на американската мечта и на цялата отговорност върху тебе, предполагам, че има друг стрес, който... Да, да, има стрес, но бих казал, че стрес се упражнява от различни фактори, но ефектът му върху човешката психика е подобен. Ага, окей. Сега човек може да бъде притискан от социализма и от типичните тукашни уродства, нали, на този строй, но може да бъде притискан в Америка от своя моргич, от това, че може да се загуби работата, че след няколко неплатени моргича си губиш къщата, семейството и така нататък. Въобще животът предлага стресори, макар и различни, и човешката психика реагира по подобен начин. Сега, примерно, самоубийството, което е голяма тема. Едно е в, така се каже, хората от бялата раса, но почти никога не се случват самоубийства в хора от така наче негроидна раса. Нали? То вече не се знае как да се отнасяме с... Тук вече тези, да. България още може по всякакъв начин да се отнасяме все още. Но да, просто има различия културални, вероятно генетични и така нататък. Може би и различия в начина, по който дадена общност гледа на психичното заболяване, защото предполагам, че колкото по... чувствителен и средата на човек, колкото по-чувствителна е средата на човек към това той как се чувства, изведнъж излизат много тези дали аз не се чувствам разстроен психологически по някакъв начин. Ако си в една среда, в едно семейство, в което ти казват, бе, окей си, много по-малко си задаваш тия въпроси. Всъщност и много повече можеш да понесеш. Имам наблюдение, че може би специално в крайните квартали в щатите идеята, че ти заради социалното, то не е неравенство думата, но заради това, че трябва да се бориш с живота повече, много по-рядко майката или бащата или братата ти ще ти кажат как се чувстваш днес ти
ти трябва да се справиш с нещата и нямаш толкова на къде да обръщаш внимание на такива дълбоки въпроси. Тоест, ако нещо стане, става. Ако не, не се питаш. Докато, да кажем, един французин в Париж, който ходи на психолог редовно и чете много литература и интернет, той в един момент, в който се появи някакъв проблем в уредения му живот, си казва, аз може би поудявам. Аз не се чувствам добре, не мога да се справя с кучето ми, което иска твърде много да го извеждам. Това ме напряга, това ме стресира. Има ли такава връзка между отношението на общността, в която живееш, към чувствителността ти, е така да го кажа? Вероятно хората, които са по-диференцирани и по-склонни към саморефлексия и самоизследване, са по-често депресивни, може би тревожни, обсесивни и даже и нещастни по един така интелигентски начин. Това е лошото нещастие това. Да, докато човек, който се движи в, почти в рамките на биологичното и не е обременен от особена саморефлексия и негов инстинкт е да оцелее. Няма време да се задава тези въпроси. Която е доста примитивна. Дълбоките въпроси отиват на заден план. Не е точно като във филма «Анализирай това», където внезапно бандита бива прорязан от психодинамични... Може би семейство Сопрано е по-добрия вариант за нещо. Да, да, там са много по-сложни и нюансирани състоянията на Тони Сопрано. Да, да, да. И той се опитва да ги блокира с всички сили. Той просто не иска да се занимава с това и те нахълтват живота му по една или друга форма. Така е, така е. Но... Всяко ниво на самоосъзнаване, така да се каже, има респективно модели на поведение, които често пъти се заимстват от средата. Нали? Много от тези деца, които растат без как да кажа, отношение към тях, като към човек, който се нуждае от поощрение, от специална грижа и, нали, и разбиране, такива деца израстват често пъти като сурови индивиди, понякога социопатни. Да. Те взимат своите модели от улиците, от другите и създават такива микрообщества. Нали? Те са в Русия, например. Руските писатели, когато говорят за тамошните, даже лагерни общества, говорят за блатари, за блатни хора. Те да. Със съвсем друга психика. Нали? Това важи за всички бандитски групировки от как се казва, подземният живот. Нали? Да. Където оцеляването е най-отгоре на пирамидата, един вид. Да, там нещата са много по-директни. Качества като безмилостност, жестокост, тип Ескобар, нали, такива индивиди, те са успешни. Те дигат нагоре. А има ли обратната страна на медала? Ние сме си говорили много с тебе специално, като сме били двамата в епизода, че някакси наблюдаваме, че започваме много, може да е силна дума, да се изнежваме като общество. Тоест много лесно да се чувстваме депресирани, нещастни, стресирани и така нататък. Докъде се простира границата на нещастието и стреса? Докъде то е нормално, като в света, в който ние живеем, тук в България, в Европа и така нататък, не казвам, в някакви по-сурови обстоятелства. Ами... Защото вечно щастливия живот, нали, ние не сме фенове, не вярваме с Цеци на това почтенската картичка на плажа с коктейла, това работи 1-2-3 дни, после имаш махмурук и гъбички от солената вода, примерно, или нещо такова, но... И изгаряне от слънцето. Да, изгаряне от слънцето, но докъде се простира толеранса ни, защото колко трябва да приемаме нещастието? И какво значи нещастие изобщо? Ами, да кажем, неблагоприятните обстоятелства, които са неизбежни за всеки един от нас, малко или повече, както говорихме за товара в начало, на някои ще се струпат много. Нали? Но, общо взето, преодоляването на тези обстоятелства е именно процеса на израстване, на формиране на индивида, което е задължително, за да може да се
счита, че човек е постигнал някаква психическа зрялост или най-малкото психично здраве, в смисъл, че той е в състояние да понесе живота с неговите неизбежности. Когато обществото, в което живеем, не предоставя честни условия за всички да посрещнат живота такъв какъвто е, свръхтолерира някой, било през семейството или по друг начин, получаваш индивиди с слабо развита имунна система, така да се каже, или психическа система за преодоляване на неизбежното. Такива индивиди са, хайде да ги наречеме, кекави, нали? Те много трудно удържат на трудности, които възникват в брак, в професия. Лесно се отчаиват и част от тях имат едно инфантилно или ювенилно, така да се каже, очакване, че света ще бъде толерантен към тях. И от друга страна една сръдня, че това не е точно както те биха искали. Нацупени на света. Да. И пак мисля, че всичко започва от ранните години, в които родителите предлагат на своите деца умерените дози на отговорност, на трудности, на преодоляване, на болка даже, известно каляване, и не се опитват да отнемат от тях всеки допир с стрес. И не случайно употребих думата имунология, имунитет, защото това е точно така, почти в физиологичен смисъл. Да. Децата, които са изложени на множество имуногени, да кажем, или дразнени от околната среда, от различни причинители, бактерии, вируси и прочие, изграждат от ранна възраст такава имунна система, която им помага да се борят по-късно с другите инфекции. Сещам се само, извинете, че ви прекъсвам, за Джордж Карлин, който имаше един бит, един скетч в един от последните си стендъпичи, като малък е плувал в река Хъдсън, да, и затова никога не се разболява. Много хубаво. Точно така. Докато вече в река Искър отговаряме на снеста. Ако тогава там беше плувал, не мисля. Река Хъдсън е ужасяваща просто. Да, тя е била ужасна тогава. Да. Това е точно това. Това важи на психологическо ниво. Алегорията, да. В България съществува феномена мамино детенце, още от Каравелово време. Но има едно, как да кажем, не знам дали е балканско, типично българско, дали се разпространява примерно в други народи от региона, Близки Истоки, не знам. Но съществува тази закрилища, прекомерна грижа на детето, да не се случи. Детето, разбира се, става на 38 години и продължава да е дете. Да, да бъде отменено, да не му е трудно. Да. И това е доста вредно. Особено ако нашето общество вече тук в България се е превърнало в общество, в което има свободна конкуренция, нещата не са изкривени, а са базирани на честна борба. Човек има стимули да усъвършенства себе си, да стане по-добър, за да успее. Не разчита на друго, освен на себе си. И това калява индивида и общото като нацията израства и е по-резилиен, как да кажа, по-устойчива. Устойчива в момента е заредена дума, така че може би... Устойчива е заредена дума, да. А смятате ли, че малко в България последните 30 години се получи друг тип шуробаджанащина, не от социалистически тип, а по-скоро от силов връзкарски тип, мутробаджанащина, колега, не знам дали има такава дума, но пак е познанство и хора, но този път е на по-силов принцип. Да, така е. Това е
бих казал, дегенеративна форма на социалистическите, да. Социалистическото връзкарство. Да. Но аз винаги съм считал и съм твърдял, че комунизма, социализма и криминалността са неразривно свързани. Те са в самия си генезис. Говоря за източния тип, да, нали, от времето на Сталин, който е един разбойник по същество. Грузински и така нататък. И всички останали. Те са наричат ги социално близки. Криминалните и тези комунистите. Да, Солженицин пише много за това. За отношенията, да, с криминалните. Да. Така че се изляя просто социализма с тези от ДС бяха заместени от хора от силовите спортове, да, от биещите спортове. От биещите спортове, хубаво. Обаче моят въпрос е, защо се случва това? Защото имаме други западни общества, които също са минали през социализма, комунизма и не се случва този синдром, нали? Силовите структури да влезат по някакъв начин, да се заменят от бойните спортове и те да контролират целият период на прехода и през тях да мине целият преход. И едно десетилетие да е рамкирано от тях и да е маркирано с техните... Две. Десетилетия. Да кажем едно с едно, нали, ясно. Оптимистичен си, да. Да, ясно едно, второто, вече даже третото, нали, отлива още. Okay. Но, да. Защо така се случва в нашата страна? На какво си го обясняват? Той Путин е джудист, Борисов е каратист. С което не искаме да засегнем никакви наши приятели в средите на бойни спортове. Имаме много такива. Не, не, не. Друго не, имам предвид, години, доктор, да, Канов, според мен. Не е спорта. Така, не. В... другите соцстрани, аз честно казвам, нямам много добра представа, но мисля, че поне сигурно в Румъния, а и вероятно и в Полша до някъде, не съм сигурен, минали се през един криминогенен епизод след падането на официалния комунизъм. Да. Много по-бързо. Но са преминали по-бързо, да. Все пак тези страни, които имат средноевропейска традиция, не бяха толкова лесно смазани от байганевщината, която има в България все пак и по-дълбок пласт, бих казал. Не е само последните там 45 години. Знаете за Дочоло, Гочоло, как се правят избори. Да. Как се дерат хора, Александър Стамбулийски, как се скубат бради. Нали, имаме добри традиции, взривяват се черкви. Нали, така. Да. Тоест, има си нещо и в културния пласт български, който също трябва да бъде адресиран. Нали. Защо точно този underworld, така, нали, изплува толкова бързо. Верно, че беше стимулиран от генералите от ДС. Те просто пуснаха стражевите кучета, които те ги възпитаваха през спорта. Нали? И кучетата станаха овчари, някой беше казал. Овчарите това започнаха да ги изчистват постепенно. Те свършиха мръсната работа, че накараха много хора в началото на този преход да мислят за демокрацията като това. Да. Рекетиране, побоища, слободия. Тоест право на силния. Чалга, право на силния, да. От позиция на човек, който по това време живее в щатите, май се показва, че тук България е страната на ограничените възможности в този период. Без съмнение, много по-разюздана. Много повече възможности има тук човек да се реализира по всякакви. Да, да, в лош смисъл. Нали? Да, да. Много хора ви наричат един от така най-уважаваните консервативни гласове в момента в България и ви свързват с консерватизма. Имаме въпрос, много важен, Цети, сега ще го намеря. Мисля, че Добромир... Да, ето го. Къде отиде? Добромир беше написал. Добромир Тенев. Знам колко са объркани тук понятия ляво и дясно, либерално, консервативно, но как доктор Канов би дефинирал консервативната дясна идеология в контекста на настояща България? И как се стигна до там консерватизма у нас да се свързва по някакъв начин с фашистка Русия?
Защото и това го има. Да, да, така е. В момента много хора, които публично говорят за, за Путин и за правото му и така нататък, се, си слагат значка, ние сме новите консерватори и т.н. Какво е, какво съдържа в момента думичката консерватизъм за, за вас в нашата реалност? Консерватизма е дясно. Съдържа всичките традиционни белези на характеристики на, на дясното, което е отношението индивид-държава, индивидуална отговорност, свободен капитализъм, права на свободно слово, на собственост, отношение към изобщо, как да кажа, културния аспект на живеене, който почива на традиционните красиви неща в изкуството и вечните неща. Вечните неща. Да. В музика, живопис и така. Противопоставя се на, на, на вулгарното, на, на ефтино популистското, на, как да кажа, има нещо в консерватизма, което запазва хем здравите национални черти и традиции, включително и отношението към християнството. И разбира се, държи много на, най-вече на семейството, на, на личното достоинство и на личния интегритет. Ние разчитаме на индивида и не смятаме, че човекът трябва да бъде заставен да, да, да мисли и да действа като някакво колективно цяло. Проблема с това, че консерватизма се идентифицира с това, което представя Путин, аз съм писал за това даже някъде, което представлява Путин. Путин представлява лъжлив консерватизъм. Той е, всъщност, това е един бандитски капитализъм. Това не е никакъв консерватизъм. Самата негова религиозност с Гундяев, този техния епископ Кирил, цялата псевдохристиянска, бих казал, обосновка, която се дава на неговия режим от хора като Дугин и така нататък. Тя даже не е само християнска, тя е някаква архиславянска такава странна смесица от, от първоправие върху земята, смесено с християнство, с национализм. Страшна салата е, Дуги, много е интересно. Да, да, разбира се. Да. Това е точно така. Това е един, една форма на фашизъм, защото е национализъм. Такъв, как да кажа, свързан с земята, вярванията, почвата, почвенически такъв. Особен вид строй, който те, те се опитват да превърнат тази империя като спасители на света. Нали? Да. Като свещената Русия, която трябва да спаси света от разврата и опадъка на Запада. Това е, това е коварния, как му казвате вие, кливич. Тоест, там се промъква именно това, че се идентифицира консерватизма в България с Путин, с путиновския псевдоконсерватизм. Много хора, които са с основание възмутени от разгула на всички тези множествени полове. Неолиберализма. Неолиберализма, климатизма и всички останали култове, постоянните обвинения, да, също всички в някакви прегрешения, също жените, също природата, също въздуха, също расите. И всичко това, разбира се, с локизма, да, напоследък и с политически коректни език, където вече се забраняват определени и даже местоимения, да, и изрази и така нататък. Всичко се
класифицира като език на омразата, което, когато човек изкаже своето мнение. Общо взето един вид западен тип неокомунизъм, неомарксизъм. Неомарксизъм. Да, както го определихме. Естествената защитна реакция на един средно-консервативен народ, какъвто е българския, е, реакцията е защитна. Да. Той става и започва да играе хоро. бих казал рипва. И започва да се защитава, защото не иска норвежците да му вземат децата, да ги възпитават. Да. Не иска гей паради под носа или пък секс обучение на децата в училище. И тогава започва да му се привиждат на този българин, като спасители му се привиждат Путин и един човек, който го наричат Копейкин. Да. Нали? Той е подобен спасител от този тип. Да. Един вид разгула и опадъка на западната цивилизация, на Европейския съюз, на еврото, на какво ли не, Шенген. Всички сатанински сили. Всички зли сили. И оттам проистича скептицизма към консерватизма, защото погрешно той е считан за близък до Путин. Това е защо. Да разбирам ли, че не е либерализма като цяло е враг на консерватизма, по-скоро неолиберализма е това, което консерватора би трябвало да... Абсолютно верно, точно така. Защото няма нищо лошо в либералната идея, когато тя е в... Ама тя е подменена. Това е подменена. Това, което... Ние с консерваторите сме класически либерали. Сме либерали всъщност, защото либерте, нали, либерти, това е основна ценност за нас. Да. Свободата на индивида, но това беше киднап, значи този термин беше откраднат, нали, от тези неолиберали. И това, което те изповядат всъщност, не е нищо общо няма с либералната идея. Неолибералите не са либерали. Да. Наистина ли смятате ли вие, че наистина го има този опадък на западното общество, покрай не всички, които се борят срещу този опадък на западното общество? Има ли го или той е просто пак така един симптом на едни хора, които много говорят? И затова в нашето общество, преувеличава ли се, при нас идва една така информация смляна леко и преувеличена, а всъщност може би не е чак толкова. Не е безобидно, води се много тежка културна война, аз така мисля. И тя е много, много, бих казал, на живот и смърт, буквално не преувеличава. Защото поколение наред, 60 години, може би повече, постепенно в обществото през най-елитните колежи, пресата, киното, изкуството, училищата, прониква тази идеология предимно чрез най-стъкнатите интелектуалци, лидери на общественото мнение, за които говорихме. И това се просмуква на най-вече елементарно ниво. Така че 90% примерно от студенти в колежа и техните професори са левичари. Те обичат повече, обичат повече Че Гевара и Мао, отколкото обичат Рейган, примерно. Или даже Линкълн. Локисти се барят статуи. Считат, че мъжката доминация от лошите бели мъже в културата трябва да бъде изчегъртана, абсолютно. Има една теория, че това е някакъв отговор, комплекс на държави, които са били така много по-силни, имали са колонии и така нататък, колониални държави, нали, щатите, Англия и така нататък, Франция също. А ние като някаква, нали, тук изтока, сякаш сме имунизирани, защото ние сме били част от колония, нали, руска. Но има ли, можем ли да търсим така повода за този комплекс, нали, да белия мъж, който определя, нали, света, как стоят, и сега даваме
приоритет на всичко друго като различие, нали, расово, сексуално и изобщо каквото и да било, въпреки че то е много странно, защото ако почнем да се разделяме, може да се разделим на възраст, на височина, на брада и без брада, нали, човек ако тръгне да си избира, става страшно какъв е принципа на разделение, но да кажем, че расово и сексуално в момента са двете най-бутани наратива, разказа. Дали това е комплекс на колониалните сили големи? Наваксваме си чест, достоинство. Тоест, съжаляваме много, изпитваме вина за колониализма и това е отговора. Ами, вярно, че се нагнетява вина. Всъщност, под понятието на вината, нали, и виктимологията, най-първо пострада Германия след войната, както знаете. Тя да. Едва ли някога ще се съвземе от това. Защото тя беше срината и морално като народ заставена да носи вечна вина за Холокоста и така. Но това нещо се разширява вече през отворения процеп, нали? И вече започва да се присъединява по същия механизъм, нали? И биват обвинявани, както вие казвате, колониални държави, които са експортирали или по-точно са толерирали робството или са печелили от него от полезните изкопаеми на другите държави. Има, например, в Америка идея да се платят репарации на всички хора с повече меланин в кожата, защото нали, повечето хора са смесени вече генетика, но по-отчетливо мургавите да получат не помня каква сума, но неко 100 000 долара на човек или нещо подобно. Мисля, че от Калифорния, където винаги почват най-лудите неща. Разбира се, това не може да стане, но проблема на по-цивилизованият е, че той може да изпитва чувство на вина. И по-високо еволюиралите цивилизации са в състояние да се вгледат в миналото и да признаят, че това, което е направено с черните хора на Африка, е чудовищно престъпление. Така е. Да. Може да се погледне и към индианците, които са загивали, може би повече от вируси и от инфекции, но да, или към арабите в Алжир, да кажем, Камил много се занимава с тая тема. Защото има такива събития, съществуват, те са факт. Да. Но, примерно, арабските търговци, които са били най-главните причинители на експорта на роби към Америките, те не изпитват никакво чувство на вина. Тези арабски търговци са обитавали днес на Северна Африка. Това е вярно, да. Робството не е европейски феномен, това е хубаво да се каже. Но да, но когато всичко това отиде отвъд рационалното вече и започне самобичуване, самоунижаване, флагелация, ако знаете, самонаказваш с бич. Там средновековието, като чумата, като е била и са се... Флагелантите се бичуват, защото са предизвикали Божия гняв. Да. Но, в крайна сметка, доминацията на лошия бял мъж всъщност е довела до разцвета на цивилизацията с технологията и така нататък. С всичките краища на света, в известен смисъл, където е бил лошия бял мъж, общото се радват на съвременна цивилизация, канализация, медицина и така нататък. Да, не е лошо да е самокритична една цивилизация към себе си, но това да общо да се качиш на главата и да почнеш да чупиш с чукове статуите, да отричаш всичко, да считаш, че математиката, например, е прекалено бяла наука. Много. И че деца, които не им върви математиката и имат по-друг цвят на кожата, трябва да им се пишат високи бележки. Или изобщо да не бъдат заставени да учат тази
Да. Бяла наука. Бялата наука. Парадокси. Не знам, защото сещам, но като ни беше Георги Милков на гости, той каза, че според него режима в Северна Корея ще падне чрез флашки. Какво имаше предвид? Че ще дойдат филми, които ще видят, че навън има друго нещо. А ние в момента наблюдаваме нещо, което е много интересно в нашето общество. Платформите, които ние гледаме изкуство най-вече по това време, защото хората вече не ходят на кино, не посещават галерии, гледаме Netflix и така нататък. Такива платформи. Едни такива платформи, там виждаме силно неолиберално присъствие в сюжетите, в персонажите, в взаимоотношенията, което е очевидно се вижда, че е поставено по този начин там. И това е леко притеснително, защото винаги през изкуството едно общество се променя. Много често се случва това нещо. Това притеснява ли по някаква степен, че през изкуството влизат тези неолиберални ценности? Ами, когато изкуството стане пропаганда, и то лява, така се получава, че например Хамлет трябва да бъде игран от човек с африкански произход. Или... А то си има, Отело си е написан, защо трябва да го променяме? Да, като... но може да, и кралица Виктория да играе някоя жена от Сенегал. Да, това но... е много странно, особено в исторически контекст, да, като го сложи човек. Сега, още Ленин е разбрал, че пропагандата е много важна за, да, за насаждане на социализма. И е казал, че киното е най-важно за нас, аз като режисьор да кажа. Точно така, електрификация, за да има кино. За да има кино. Холивуд е доста отдавна, по моя преценка, се е превърнал в идеологически инструмент. Да. Така са и много от големите вестници, които имаха такава репутация, като New York Times, също Los Angeles Times. И... Guardian има много проблеми също. Да. Guardian също в Англия и така нататък. Washington Times също. Тоест тези институции на свободното слово, на световни стандарти за журнализъм се превърнаха в рупори на, на лявото крило, левия фриндж, така да се каже, на Демократическата партия, на такива, които са описани в един известен роман на Достоевски. Бесове. Бесове. Да. Как да... Чакай, аз имам, извинявай, какво четете вие? Откъде се информирате вие като медии? Да. Това е интересен въпрос. За, не говоря за български. За щатите, за света. Кои са източниците, които вие ползвате? Ами... И които смятате, че има обективност някаква при тях, доколкото това е изобщо възможно? Ако ви кажа колко години, аз съм живял в Америка 32 години, да, колко години New York Times неделния стоеше в пасичката в къщи, където разгръщаше всичките. Идваха, нали, и Wall Street Journal и това. Промени се начинът, по който протичаха каналите на информация и сега аз чета на интернет всичко, което ме интересува от всякакви източници възможни, най-различни. И не съм чел вестници много отдавна. А като сайтове, нещо, което може да препоръчате, което според вас е окей? Okay. Аз като сайтове, примерно, мога да отида да гледам Fox News, да гледам някакво интервю, ако ме интересува. Мога да гледам, разбира се, и CNN България, което почти избягвам, защото те са прекалено леви и едностранчиви в начина, по който представят нещата. Но има, има такива подкасти, и други такива американски сайтове, които от време на време преглеждам, но да ви кажа право, аз не съм обсесивен по отношение на това да, се, да съм изцяло в медийния поток на информация. Нали? Да, да, да. Чета това, което ми се струва като съществена новина, нали, за войната в Украина, например. Гледам много сайтове на руски език, на английски език. Така. Има ли ход там? Накратко, защото за войната можем отделен подкаст да направим, но има ли, има ли верен ход в момента? Защото двете, двете тези, които са големите тези в момента, е, че всъщност
трябва света да продължи да подкрепя Украйна, докато не се стигне до изтласкване на Русия от територията на Украйна. Другата теза, която все повече и повече се чува, че трябва да се търси някакъв тип примирие, което да се сключи, и хората все повече и повече мислят, че няма как да се мине без Путин да откъсне някакви територии, ако има такова примирие. Кое според вас е? Аз лично предричах, че тази война ще коства главата на Путин. Mm-hmm. Не съм сигурен, че това няма да се случи всъщност. Но най-лошият възможен изход, а той може да се окаже най-вероятен, е спиране на активните действия, може и под влияние на западните държави. Доста зависи кой ще бъде президент в Америка и други такива фактори. Но превръщането на тази война в замразен конфликт, т.е. хронифициране на войната, подобно на Израел, Палестина и такива подобни. И много в Близкия изток също. Да, тлеещи. И в Африка има също един куп такива, което е ужасяващо просто. Това ще бъде ужасяващо. Ще бъде ужасяващо и за двете страни, за Русия и за Украина. Мисля, че украинците не биха се съгласили на това, но ако Запада колективно реши, че се е уморил вече от тази война и че е по-добре да натискат лостовете, така че те ще стигнат до някакво споразумение, тогава Путин може на 9 май да, примерно, да обяви, че целите са постигнати, Крим е свързан покрай Азовско море, тази специална операция се прекратява и тържествуваме, нали, с бойните знамена на нацистите, защото те не се борят срещу нацизм. Да. И това е. Това би бил лош изход. Възможно ли да се изтласка Русия от Украйна изобщо? Ами, при положение, че морала на руските войски, пък и на населението в тила, нали, икономиката и прочее, стигна до точката, до която хората, които сега се бият срещу украинците, не желаят да се бият. И Украина осъществи пробив към Азовско море и откъсне Крим, след което прекъсне връзката с, по мостовете и така. Тогава действително може би ще настъпи едно доста бързо поражение и това ще се отрази в Кремъл с, може би, смяната на Путин или ликвидирането от неговите собствени хора. Но това е оптимистичния за мен, поне оптимистичен вариант. Как е Бето, ще си му вземе главата. Както го издигна, ще го приберат обратно. Да. Но влизам в прогностикации, прогнози, които са отвъд моите знания. Както се казва, тук сме само ние и си говориме, не се обвързваме. Аз имах един въпрос още за лявото и надясното. Искам да се върна малко на това. Как може да се проведе диалог между лявото и дясното? Защото ние от нашия опит и от това, което виждаме в медии, между либерално и консервативно. Така, как може да се проведе този разговор, защото имам чул, че всеки си говори на неговия си език и всеки застава за идеологията си и отказва да му бъдат показани пробойните и пруките в нея. Възможен ли е диалог изобщо? Или всеки си говори на собствения език и всеки... И в собствения балон. Исторически този диалог се провежда в парламента от говорещи представители на едната и на другата група, с надежда, че са късноречиви и могат да изразяват добре идеите си. И този диалог е диалог на противопоставяне. Защото това са две различни версии на това как трябва да се развива обществото. Да. Тоест, трябва да има диалог, спор, диспут, нали, политически, който се решава чрез политическа борба и гласуване, не с тояги, с арестуване на опозицията, както става след 9-ти. Но това са двете версии за това как да се развива обществото. Според мен дясната консервативна версия за обществото води до благоденствие, до развиване на всички аспекти на обществото, но води също до
стесняване на, на доходите и на нивото на живота на една субгрупа, доста значителна, впрочем, от по-зле образовани, по, как да кажа, разчитащи на другите и на държавата индивиди, които са нещастни, но ако те са достатъчно многобройни по време на избори, могат отново да вземат властта. И това, което е натрупано или създадено по време на консервативно управление, да стане обект на преразпределение, да не казваме плечкосване. И това продължава до тогава, до когато икономиката почва да, да страда от това. И тогава отново трябва да се появи махалото, дясната и лявата ръка в едно общество. Това е едно нормално противоборство. Мисля, че по-скоро естествено. И... А здравословно ли да го има? Ами, доста е здравословно, защото не може десното да притежава всички верни отговори, както и лявото. Това е баланс. Това е баланс. Така че от време на време трябва да едното управление на обществото да бъде заместено с другото. С... И така да върват заедно в... Айде не казваме диалектическо единство. Както вие, живейки в социализма, сте виждали неговите пробойни и сте предрекли по някакъв начин неговия крах, така има в момента доста хора, които анализират капитализма и смятат, че тази система е доста пробойна и може би в някакъв момент капитализма ще свърши. Ма виждате ли така опасност и има ли опасност за капитализма? Генерално. Аз не знам какво разбират под капитализъм. Но капитализъм е, това е продуктивен, но държавно устройство, преди всичко финансово, което предоставя капитал на хора, които имат идеи, които срещу нещо, което се нарича интерес, интересно, лихва се нарича интерес, те развиват чрез този капитал някакво ново направление или продукт, или някаква идея, от която те поради, единствено поради своя личен интерес развиват и искат да бъде успешно. Но в този процес печелят и всички останали, защото се създава нещо друго, създава се работа. Както на английски казано goods, нали? Те произвеждат goods. Точно така. И след това се явява социалиста, който пък решава да преразпредели онова, което е натрупано и да го раздаде, за да могат те да го, тези, които са го получили, да гласуват за него отново. И така. Има един много интересен въпрос от Patreon. Ще го перефразирам малко, понеже говорихме по тази тема, но виждате ли бъдеще на баланс в отношенията между либерални и консервативни ценности в щатите? Защото това е страната, в която ние виждаме реално най-острия конфликт между либерално и консервативно. Да не кажем, че вече от доста време хората говорят, че може да се разцепят щатите на този принцип, защото има много консервативни щати и тотално либерални, и даже неолиберални. Има ли така? Има ли надежда за баланс някакъв? Ами, бих искал да съм оптимистичен, но има процеси, които работят срещу това. Един от най- заплашителните според мен е това, че Америка по времето на управлението на левите, социалистите, демократи, леви демократи, отваря своите граници за огромен наплив от хора от третия свят, които идват съвършено друга култура, етика, навици, умения, образование. Тези хора буквално наводняват ниските етажи на това общество. В голяма степен увисват на врата му, като медицински грижи, welfare, какво ли не, жилища. Утежняват и криминалната обстановка тежко в големите градове. Но най-вече, поради техните демографски тенденции, има тенденция да нарастват като брой много бързо. Така че в много близко бъдеще тази група хора, плюс тези, които са вече там, една доста голяма, ниско образована маса от хора, които нямат особено приложение в икономиката, зависят от държавата,
но също така гласуват в ляво, защото лявата държава е добра за тях. Това нещо може да измести политическия баланс заедно с демографския по такъв начин, че фактически в недалечно бъдеще Америка изцяло да се превърне в някаква псевдосоциалистическа държава, по-голямата си част, като федерална държава, с отделни енклави, такива територии, като Тексас и още някои други, където ще има сепаратизъм, защото те са 50 отделни държави, всъщност, нали, с доста сериозно самоуправление. И това вече води до дезинтеграция на самата идея за Съединени щати. Та почва да бъдат разединени щати. А това е много парадоксално за мен, защото Америка като страна е страна на емигранти. Тоест, още от началото и ирландците, италианците, WASP, нали, White Anglo-Saxons, нали, различните групи емигранти пристигат от Европа и не само от целия свят и създават това нещо, което е Америка. А в момента вие казвате, че всъщност най-големия проблем за консерватизма и за така една капиталистическа работеща страна са емигранти от третия свят. Има ли механизъм, третия свят, Африка да кажем, има ли механизъм, по който дори да влязат в щатите големи групи от емигранти, които са ниско образовани, самата страна да създаде възможност за образование, възможност за някаква интеграция, която не разчита на това да ти дават едни пари всеки месец, просто защото може, а ти да вършиш нещо. Самия вие сте емигрант в щатите, който идва от държава, за тях може и трети свят да е било социалистическата страна в този момент. Тоест, има ли как да се така да се завърти системата, че да могат всеки, който иска да може да влиза, където пожелае. Но системата да не ти позволява твърде дълго да те изхранва, да те носи на ръце, да ти подаде топката. Ако ти имаш талант, възможност, работна етика. Разбира се, това би било най-добрият изход. Тоест, да. Енергията на млади хора, които искат да подобрят съдбата си, да бъде използвана, нали, като работна сила, при много стриктни условия за сериозен труд, сериозно обучение, сериозно ограничаване на, как да кажа, независимостта от чичо сам. Нали? Това изисква суровост на законите и на условията, при които тези хора идват в тази страна. Би трябвало да има все пак някой, и до сега е имало винаги доста сериозна бариера, кои да могат да влизат в Америка и да живеят там, както във всяка друга държава. Но да речеме, да се използва енергията на тези нови хора, които да бъдат обучени по такъв начин, че да бъдат асет, да бъдат от полза за обществото като цяло. Но псевдолибералната атмосфера в страната в Америка е такава, че абсолютно никой не може да застави тези хора, примерно, да се ограничават колко деца ще имат и колко деца ще увиснат на държавата изцяло, нали? Защото никой не може да си позволи да каже, няма ще да дадем само на малкото дете, да. Как така? Да. Нали? А никой не може да каже, ще имате само две деца, както в Китай. Да. Или, в Китай. Или ще ви откажем медицинска помощ, защото вие никога не сте плащали никакви застраховки, но Това би било нормално да бъде отказано, но добре. Еми, не можеш. Да. Който отиде в... Не е човешко, не е морално. В смисъл, икономически може, make sense, но... Да, в смисъл... Който стигне до emergency room, независимо какъв е, що е... А това е така в щатите в момента, така ли? Тоест, така, няма социални осигуровки и такива неща, ако нямаш пак... Отиваш си в бърза помощ и независимо какъв си, що си, ще получиш нещо. Аз мисля, че това е хубаво, честно да ви кажа. Не е лошо, обаче... Чудовищни дефицити на такива болници, кой да плаща за това разходите.
за онези, които плащат, се увеличава. Този въпрос е много сложен. Аз се пошегувах в началото за левеенето ми за здравната система, но всъщност не е много сложен. Моята майка е лекар, 40 години стаж и повече има, и с нея сме си говорили много за това, защото тя е била дълго време в поликлиники, замества общо практикуващи лекари, джипите и така нататък. Самата тя така и не стана джипи по собствено желание. Но проблемите, които чрез нея виждам от първа ръка, точно заради това, че всеки... Хубавото е, че всеки, който се почувства зле, може да отиде на лекар. Лошото е, че всеки, който почувства нещо, може да отиде на лекар. И в един момент пред кабинета има 100 души, които майка ми трябва да прегледа, 70% от които в този момент нямат абсолютно никаква нужда да бъдат на лекар. Просто те чувстват, че са кихнали, да кажем, тя е педиатър, детето нещо не е окей, трябва да го... И това е много тънък въпрос, защото в Щатите, знаете, има... Говори се много за това, че всъщност хората с възможности имат достъп до качествено здравеопазване, да им се обърне внимание. В Европа на доста места също е така. Но обратната страна на медала, да нямаш достъп до здравеопазване изобщо, защото в този момент от живота си ти си на дъното на социалната стълбица, също не е морално верен. Тоест трябва да, не знам, трябва да има някакъв баланс, който... Но това, което казваш в Европа, нали, достъпът до специалисти, дори да имаш пари, не е толкова, чак толкова лесен. Чакаш, защото, чакаш, да. Защото чакаш пък много, което е. Всъщност може да се окаже, че пък всъщност все едно, че нямаш достъп. Mm-hmm. Защото ти, ако трябва да чакаш 2 месеца да ти прегледат нещо. Да, но има нещо нечисто в идеята, че ако аз в този момент, в този период от живота си, да кажем, съм безработен и да кажем, жена ми, или съм разведен, жена ми е безработна, или съм женен и така нататък, и имам детенце и има някакъв реален проблем, който се случва с него, аз трябва да мина през някакви много сложни пътища, за да стигна до лекар. Mm-hmm. Това също не е верния път и не звучи добре, дори като го говорим. Mm-hmm. Въпреки, че икономически не е смислено. Трябва да може доктора да си получи парите, да е спокоен, да живее достоен живот. Колко доктори в България буквално са на това средното, подсредното икономическо равнище. Ужасяващо. Особено в провинцията. А, в провинцията, да. Да, еми, да. Така е, сложен. Има ли изобщо решение това, казвам аз? Ами, изглежда, че опираме до въпроса за правата, дали? Правото на медицинска грижа, защото това е хуманно и обществото го дължи на всеки свой член. Нали? Но трябва да ви кажа, че един от кошмарите на Америка е здравните осигуровки. Нали? Те се осигуряват от работодателя, но част от това се плащат също. Да. И тези пък, които не могат да си позволят това, те отиват на нещо, което се нарича Medicaid. Това са карти. Осигуровки, които са платени от щата, от държавата, за хора, които нямат доходи. Т.е. те пак могат да отидат и да бъдат обслужени. Това Обама ли го беше прокарал? Или не, преди това е доста старо. Да. И другата осигуровка за възрастните, значи C5, която се казва Medicare. Това май беше Обама, което въведе. Той направи голяма реформа в здравната система. Той направи една голяма реформа за... за тези иншуренси, да могат всички млади хора да имат иншуренс. Но искам да кажа, че е кошмарно в Америка да нямаш осигуровка. Да. Това стимулира много висока отговорност към здравето ти и към това да имаш осигурено медицинско обслужване. Защото става дума за твоя живот. И тук е обърната целият сюжет, нали, когато презумпцията е, че обществото трябва да ти осигури твоето здраве. Докато моето разбиране като консервативен е, че ти трябва да се грижиш за твоето здраве и за здравето на твоето семейство. Точно така. Това означава, че ти трябва да отделиш от средствата си в някакъв иншуранс, трябва да внимаваш за твоето здраве, за да можеш да работиш и да се изхранваш семейство, а не да жулиш ракия и да пушиш по 40 цигари на ден, да отидеш в последния момент при лекар и да го набиеш, нали? Което става в България. Непрекъснато. Така че тук аз воювам срещу социалистическата идея, че ние сме собственост така на държавата, един вид, защото тя се грижи за нас. Да. Не се грижи държавата за нас. Ние се грижим за държавата и ние и плащаме. И то по един много
калпав начин, чрез здравна каса, която разпределя произволно нашите средства и така нататък. Та, мисълта ми е, че консервативният човек казва, ти си отговорен за себе си, приятелю. Ти си отговорен за себе си, за своето семейство, за своето здраве, за своя дом. Никой не ти е длъжен. От никого нямаш право да вземеш, без да си го изработил. Много хубаво го обяснихте. Но това може би да само че... да кажа най-хубавото, защото сме говорили по тази тема, да. Може би най-качественото обяснение на консервативната идея, то с много примери. Хубаво. Но дори супер. Да кажем, че ние имаме перфектна здравна каса, която работи по идеален начин, ние това, че имаме достъпно здравеопазване, ни кара да си казвам, аз мога да работя тук някакъв един граждански договор, да не си плащам здравни осигуровки, абсолютно. Защото тия 18 или там 25 лева са ми много, искам 25 лева да ги спеста. И в един момент можеш да фалираш от това твое решение ти да фалираш една здравна каса, която на практика би била работеща за тебе. Точно така. Така че може би поскъпне здравеопазването е по-добрия вариант, колкото. Аз съм за, просто търси отговор някъде между моралните ми разбирания и някакъв криво разбран хуманизъм от моя страна. Но сега трябва да изключим това. Сега отново трябва да се върнем в реалността, да кажем, че има неработещи системи, хората може би губят доверие към структурата на едно учреждение, което е здравна каса. И затова може би пък също е голям повод да. Да не го правят. Да не... И много се краде това в България, колкото абсолютно. И клиширано да звучи, особено от здравната каса. Вече последните 20 години има доста случаи, но да не влизаме там, че друг епизод става. Много се краде, като със всичко де трябва да работи. Имаме една рубрика, която се казва книга, филм, събитие и албум музикален. Всеки наш гост ни препоръчва първо една книга, която е важна за вас. Ами... ще препоръчам моята книга. Да, вие имате много, така супер, че. Супер е това, да. На шега не. Но имам една книга, която ми е скъпа. Тя се казва Стрела от тръстика. Да. Мисля, че все още могат да се намерят някакви бройки. Но така се случи, че се сетих онзи ден за една любима за мен книга. От Итало Калвино, което винаги ми е... Поще Калвино, макар че той е бил комунист и какво ли е, но има една особена човечност в него, така че бих препоръчал почти всичките му книги на като един човечен писател, ако на някому се четат например разкази като Разполовение виконт и така. Просто неговото въображение много ми харесва. И разбира се, нали, той е повлиян от латиноамерикански писатели, като Варгас Льоса, мисля, и така нататък. Те са в един тандем, вероятно, но не мога да препоръчам червената книга на Юнг, няма как да не стане това. Не сте фен. Не, че не съм фен, просто е четиво, което не е... В което аз го имам и го чета, но не бих препоръчал като любима книга на четящия човек. Да. Един филм? Гледате ли филми? Какво е вашето отношение с киното? Ами... Аз обичам старите филми. Много рядко ми харесва някои от новите. Сетих се за един стар, прекрасен филм. Cool Hand Luke, може би се сещате. Той... Не се сещате. Как се казва? Хладнокръвния Люк? Или... Така? Да. Хладнокръвния. Коя година е горе-долу? О, той е 60-та нека. 67-ма. На кого е, бе, колега? Стюарт Розенберг. Розенберг. Добре, супер, ще го гледаме. Звучи интересно. Много човешки интересен филм и поне става дума за един затворник, бунтар. Аз така се идентифицирах малко с него. Да. А пък поначало старите филми имат един чар, който не виждам толкова в новите. Много зависи от
като кажете стар филм, нали, много голямо понятие от коя страна е, дали е в европейския период или в щатските стари филми, или има и руски филми и стари, които са много хубави. Но и сега има много, просто не са толкова, човек трябва да рови или да търси фестивалната сцена, изобщо сложно е, но има стари филми, има много хубави. Това ще се гледа, 67-ма, Хладнокръвния люк, нали така? Добре, един албум музикален, който е важен за вас. Е, белия албум. Белия албум. Добре. Приема се веднага. Централен. Веднага, класика. Къде могат да ви видят хората? Физически, не в интернет. Има ли събития, на което могат? Или събития, което вие планирате да посетите? Театър, изложба, нещо? Не. Идеята на тази част на рубриката е да кажем нещо, което не е онлайн, а е физическо. Вече можем, нали? Вече можем. Да. Маските паднаха. Да, да. Ами аз не съм твърде социален, да речем, да посещавам всяка премиера и всяка изложба, но може би в петък, понеже аз отида в кино Одеон, да гледам един документален филм на режисьора Киряков. За едни хора от Америка, които аз познавах. А как се казва филма? Трябва да видя дали има заглавие. Просто да. Той е за, мисля, за един емигрант, който даже аз мисля, че познавам добре. От по-старите. И може би за други хора. Но самото заглавие на филма не знам точно какво е. Един филм, който е за канадски емигранти, изцяло ли е? Не, той е. Той живееше, този емигрант, в щата Нью Йорк, в Лонг Айланд. Петък Одеон. Петък. Добре. Да, то ще е минало, събитието, но няма значение, все пак е хубаво да... Добре. Добре. Ами, много ви благодарим. Много благодарим за този разговор. Абсолютно удоволствие беше за нас. Всичко най-най ви пожелаваме и ще се видим пак живи и здрави. Пак ще ви поканим, защото на нас ни беше много приятно. Надявам се, че и за вас е било. Аз благодаря за поканата, защото вие сте любознателни, интересни уми момчета. Затова имаме маймунка тук. Да. Така бе, да. И един череп имате. Ма той е такъв, той е получовек. Биомеханик. Биомеханик, да. Получовек, полумашина. AI. Да, обаче вижте, имаме тук капиталисти и работеща маймунка. Работеща маймунка и капиталисти. Всичко е символично. Да, просто, ма той е олигарх, ние сме го кръстили Дилян. Това е. Това беше 2200 подкаст. Бъдете живи и здрави и носете отговорността. Чао! Чао!